Ако искате да видите актьорите Силвестър Сталон, Уесли Снайпс и Джейсън Стейтън, можете да пробвате късмета си във Варна. Там вече за втори ден се снима холивудската суперпродукция "Непобедимите 3". Силвестър Сталон е сценарист, продуцент и главен герой в екшена. Сюжетът разказва за един драматичен момент около освобождаването на отвлечени от сомалийски пирати заложници. Варненската корабостроителница е превърната в сомалийско пристанище, а складови помещения и халета са декор за снимките на холивудския екшън. Част от водните сцени са заснети в плавателния канал под Аспаруховия мост. Днес подготовката на каскадите започна от рано сутринта. Пиротехници изпипваха и най-малките детайли около взривните ефекти. Разбира се, всичко около филма за сега е забулено в тайна. В една от екшън сцените имаше престрелка, горящ автомобил и характерните за всяка холивудска продукция взривове. Варненска фирма е предоставила 3 лодки, които специално за филма са боядисани в черно. Те поискаха от нас 7-8 вида лодки, защото ни беше избистрена концепцията, включително и луксозни яхти, много бързи лодки. Впоследствие се оказа, че ще искат само големи 6-7 метрови надуваеми лодки. Десетки българи са наети за участие в продукцията, но са предупредени да пазят в тайна подробностите от снимачната площадка. Имаме ангажимент да не разкриваме доколкото може какво се случва, но имало няколко сцени, където симулират пристрелки, хвърляне на бомби. Почти няма варненец, който да не е научил, че в града се снима поредния епизод на "Непобедимите". Що се отнася до аналогията Варна-Сомалия, те не бяха единодушни в позициите си. Малко ме обижда това, но все пак това е филм и не би трябвало да се засягане. По-скоро се радвам, че такива звезди, такива големи продукции се снимат на родна земя. Утре снимките продължават в пристанище Варна. Първоначално продуцентите искали 3 снимачни дни, но заради усилената работа на пристанището по износа на зърно в момента, договорката се свела до 6 часа. Дълго се коментира и сумата на договора. В никакъв случай не можем да говорим за колосални суми. Сумата, която ние предявихме като искане, беше такава, че да покрие евентуално пропуснати ползи, неустойки, които бихме дължали към наши партньори. Заради строгите мерки за сигурност по време на снимките във Варна, мнозина остават разочаровани, че не могат да вземат автографи от холивудските звезди.